Държавата е лош стопанин. Тя почти нищо не произвежда, само разпределя нашите пари. И ги разпределят хора, които нямат никакъв опит в изкарването на тия пари, а по-скоро в това как да си покриват разни техни схеми и игри. Който си мисли, че е добре някаква компания или някаква услуга да е държавна, нека погледне по плодовете им. Не сте ли ходили в Български пощи и как стоят Български пощи спрямо Екон, Спиди и другите куриерски фирми? Даже се чуя хората, които управляват Български пощи, не ходят ли да ползват другите куриери, не виждат ли как се прави този бизнес? Ползвали ли сте БДЖ? В цял свят влаковете са един от най-евтиния, комфортния, сигурен и използван начин на превозване на хора и товари. В Испания, например, влаковете са почти наравно с самолетите по бързина на пристигане и по качество на обслужване на много по-достъпна цена. Въобще в цяла Европа и в развитите страни това е много масово използван начин. При нас цялото БДЖ има 6 спални вагона и водил съм разговори с тях и ги питам, всеки път няма места в тия вагони от 2 седмици предварително. И явно има хора, които искат да ползват услугата. Защо не пуснете повече вагони? Те казват, ами няма, толкова имаме. Представете ли си? 6 вагона, хората искат да ползват услугата и не може да купим 2 вагона повече. Ако се върнем на куриерските компании, Български пощи дори не могат да си направят сметка за себестойността. DHL ползват Български пощи, за да си трансферират техните вътрешни документи, защото услугата на Български пощи е по-евтина от себестойността на DHL. Няма как един чиновник, който е отгледан зад бюро, никога не е създавал собствен бизнес, никога не се е борил на свободния пазар, да взема решения за това как да бъдат разпределени нашите пари. Трябват ни експерти, които разбират в това и са се доказали, като са си направили парите, а не някакви хора, които са хванали от улицата и са били шофьори на някой, само защото са близки с властта да бъдат управляващи.